Здравейте, приятели! Тук сме при Clash Royale. Тук, както виждате, всичко е превъзходно. Сега ще видите много хубаво нещо. Тук Да си ги смята тя, бе. само да зареди, изчакайте само да видя. Окей, става интернета, братлета. Изчакайте много, приятели. Съжалявам, сори. Нещо става. Готово. Приятели, гледайте, както виждате, имам две легендарки, мускетарс. Мускетарс, да, за това говоря. Чайте да намалим тук. Не мога да се оброди с той човек. Започваме. Тя и му тради да народ се, да им кой ще стане. Айде. Днеска Илиан вика, не са трае, кай викат, си вика за 1 февруари. Утре ще видим. Сега да го видим как и кой ще ми пусне този. Пускаме Уизърд, аз тогава на той. Да? Трябва да ме стреля. Ма това не е стереопор, бе. Ма аз така, ти ми говори за стереопора. Зап! На балмите. А ти казвам за фибран, бе. Мина липсва и стои Това си сте говори. малко. Петица. Фибран. Стига, Он е зеления. вече. Затваряме тинката. А така, айде. И Дарк Принца. Но човека не позволява тук. Дарк Принца може да му унищожи армията. Унищожи. Идва такова масно Но бъва. той взе я спрества. Все едно, че той е шеф. Сега да го видим таз. Че нещо ми пречи. Много пречи. Афакос. Бум. Всичко е готово на мястото си. Уизърчето трябва да замрази за 5 секунди. Ма то у нас е Айде първи ти. вънка при те са. Ай. Само на края на деня вика да описват там за 1 час. И един удар. Консигнациите и това е. О-о. Това е седнал на компютъра да се учи и... Трябва да се Аз как ще спасяваме. гледам, ще се уча, викам, той викам, Спасявай. викам, кучето, казата ли става? Трябва да спасяваме кули, таки неща. Сега пък да му пуснем Инферно, да видим кой ще направи. Ай, запа. Предварително го пуснах. Да знаете, хора, че предварително го пуснах, не е така за кеф. Нали? Стой. Един кумшия... Пари спирти. И... Както казваш ти, същата призма. Ти кара и Ти вземаш. декулата. И край. Кой ли не сме? Приятел. Вон, свещи. Какво ли не направи? Браво на човека, бе. Няма. Да, умря. Закарай Бургас, Много мразя, когато говоря. Много. насам компютъра. Колко струва 350 лева компютър? Сложиха, ама той е второ трябва 350. Айде да взех си една кучка, Сложиха да го отваряме и краучеста. Окей. А така. Елите Барберианс. Няма гаранция. Кин. Няма гаранция колко време ще изкара. Гоблини. Никой не ти дава гаранция. И Инферно Тауър. Моя. Това е. Инферно Тауър. Моя точка. Такива. То с майстора му вика 350 лева същия. Взимаха, сложиха, но гаранция колко време ще изкара никой не дава, защото е втора потреба. Човека вика, слагам го, работи ли, караш, гледаш, строиш, добре. Ма кога ще увях, не вика, не мога да ти кажа. М,
Това хич не ми хареса. Уа. Чао, приятели, тогава до скоро, айде, бай-бай. Бай-бай.